здравейте, хора! Играем играта Сейф или Бум! Е, така ще ги Давай камък на хартия, кой ще е първи. Спираме на лице щапана, защото ти си такава. Давай камък на хартия. Камък на хартия. Раз, два, три. Ама без да разбираш, само едно се избира. Добре. Чудим се кое. Кой? Леле, чу се кое. Дай го и аз това, да. Леле. Ама кое да изберем? И сега ти като вземеш. Кое да изберем, не знам. Като не е страх, виж. Не знам, брат. Оф, добре, избираме това. Ето това. Готова ли си? Да. Сега. Аз избирам. Готово. Нали не си ги облизнал? Не. Чакай да съм. Аз мисля, че знам кое. Аз само съм го пипнал. Някой ти е брат. Не, избирай. Или съм аз първо. София, Да. ще ти трябва ли стола? Мисля, че е зелен. Или роз. Не, се знае. Ето. Сейф. Аз мразя това. Сейф. Ето го. Какво? Ето го. Сейф. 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 Бели го, бели. Сейф. Много е лошо да Знаеш ли коя беше моята? Леле, тя се до ти на... Аз знаех, че е някакво зелено или роз. Леле. И хора... Не. Стига. Ами това беше. Кажи. И това беше от нас, хора. Абонирайте се за канала и напишете в коментарите дали искате още такива видеа. Чао!